ще се опитаме така да направим дейността ни, че взаимно да си помагаме, да се види, че БСП на общинско, на областно равнище и чрез своя депутат в Европарламента е с лице към проблемите на хората, опитва се да ги решава, поставя въпросите. Тепърва ще направим разпределението в рамките на нашата парламентарна група за участието в комисиите. Логично едната от моите комисии ще бъде външната комисия, що се отнася до втората, в която ще се включа, ще участвам поне в още една. Ще решим едната от възможностите на комисията по образование. Смятам, че от гледна точка на спецификата на града и на региона, това би било наистина полезно. Разбира се, има и други комисии, които имат пряко отношение към проблемите, които ние самите идентифицирахме в рамките на тази кампания. Но пак казвам, това е въпрос на разпределение. При всички случаи искам да подчертая, че независимо, че парламентарната група на БСП Лява България ще бъде само 39 депутати, силата на една опозиционна група не се определя непременно от броя депутати. Броя депутати е по-важен, струва ми се, в управлението, когато е една от партия. В случая смятам, че в парламентарната група влязоха много качествени хора, които ще бъдат много активни, хора подготвени, които ще предлагат и идеи, решения. И между нас има една, как бих казал, силна солидарност и готовност да си помагаме. Така че независимо от това, че Благоевград има един депутат от БСП Лява България, ние ще работим много активно с колегите, които са профилирани по отделните проблематики, например регионалното развитие, земеделието, икономиката, така че да не се усети тази липса. И съм убеден, че често ще виждате в Благоевград и областта и представители, избрани в други региони, но които са тук, за да помагат за решаването на различни проблеми в Благоевградска област.